Защото не е аля. То се по-по. По-малки. По-малки. Стига толкова. Не му харесва. Стига. Миме, стига ли? Чакай да ми, ти ще го взят котките. Ми не му харесва. Що не ти харесва, бе? Не харесва ти. Не, мамо, котки! Не му харесва. Не му хареса кремвиша. Смятай какво има вътре. То си на градус. Аз на бяла мечка ходих. На градус кремвиша не му хареса. Не. На кое бяха тези? Пилешки кремиши на градус. Пилешки кремвиши на градус, гладуса не ги иска. Голям майтъп. Не са ти. Кажи, бе. Рунгел. Кажи, бе, Попо. Ще останеш гладен. Мама котка ще изде кремвище на градус. Да.